Тема – тежък инцидент в Център за деца с увреждания в Роман. 17-годишно момче е паднал от третия етаж, знаете от новините, на дома и е с тежка черепно-мозъчна травма. Нямаше данни поне до вчера, не знам днес дали ще има, дали някой го е бутнал, дали момчето само е скочило. Румяна Попова сега ще ни каже какво се случва и с самото момче и дали има проблем с сигурността там и на останалите. Добро утро! Добро утро. Горе-долу по това време, във вторник сутринта, 17-годишния Асен излиза от тази стая, където спи, минава по този коридор, където говори с жената, която чисти, и влиза в ето тази тоалетна. Тук не бива да го придружава човек, за да бъдат спазени неговите човешки права. Отива до този прозорец, който, както вероятно се вижда вече на кадъра, няма дръжка. Който е даже закрепен с някакви види, за да не може да се отваря. И по неясен начин, не се знае как точно го е направил, Асен успява да отвори прозореца и да падне от третия етаж долу на плаца. Всъщност, историята на това момче наистина затрогва всички тук в дома и тази сутрин хората бяха много притеснени. Тези, които последно са го виждали, плачеха. Наистина, историята на това момче е много тежка. Цели 17 години той обикаля институции. Съдбата довежда 17-годишния Асен в Роман преди близо година. Той не се обучава, детето е необучаемо. То престоява в социалната услуга и с него се занимаваме по друга определена програма. Защо според вас е направил това нещо? Не мога да кажа. Няма обяснение. Той е кротко дете, спокойно, контактно, не е агресивно. Не сме имали до сега с него никакви проблеми. Нищо в поведението му от предходната вечер или от вчера не е дало да се разбере, че нали, нещо може да предстои такова. Не се говори нито за конфликти между детето и персонала, нито за конфликти в самата услуга. Преди да се случи страшното, Асен дори помага на чистачката в коридора. Влиза в тоалетната сам и полита през прозореца. Свидетели на падащото от третия етаж момче стават хора от съседна сграда. Всъщност те са видяли детето как пада от прозореца, но са го видяли вече в момента на падане, т.е. не са видяли какво се случва от горе на прозореца. Шокът е толкова силен, че те не искат дори да говорят за случилото се. Така версиите остават две. Или е нещастен случай, или момчето само е скочило. Преди инцидента то наистина се държи странно. Камерите в центъра регистрират как оглежда коридора, дали идва някой. Асен не чува и не може да говори. Въпросът е дали може да вземе самостоятелни решения, щом изостава и в умственото си развитие. Но иначе много добре се справя в центъра с поддръжката на лична хигиена. Много добре поддържа личното си място. Спокойно дете, дете, което не създава проблеми. Според хората в Роман съвременните изисквания да не се поставят решетки на прозорците в такива центрове е грешка, защото липсата им създава опасности. Това е причината да смятат, че трябва да има законодателни промени. Самата услуга трябва да бъде в законово отношение, да бъде променена, защото ако сега не беше видеонаблюдението да видим всички ние какво се случва, може би по някакъв начин трябва да се подобрят условията, но всичко това е свързано с промяна в законодателството. И още нещо много важно, смятат експертите. Трябва да се отнемат родителските права на хора, които не поддържат контакт. Местят се от град на град и нито посещават децата си, нито се интересуват от тях през целия им живот. Валентина е жената, която последна е видяла Асен преди да предприеме този фатален скок. Какво правеше той? Ами, той сутрин обичаше много да ни помага при почистването и почиствахме игротеката. Той влизаше, излизаше, носеше препарат, метла, помагаше ми и в един момент не го видях на къде отиде. Другото детенце ми каза, че е в туалетната и аз знах, че пералнята ми свършваше да извада прането. Подсказваше ли ви нещо, че може? Не, много кротък, много спокоен беше тая сутрин. Той в принцип е кротък и спокоен, но тая сутрин беше. С нищо не показваше, че ще направи нещо.
Имам въпрос към експертите, които бих искала да попитам, да задам един въпрос, който от вчера ни мъчи. Може ли това дете, след като е дете с увреждания, да взема самостоятелни решения, господин Костов? Самостоятелни решения да отиде до туалетна, да, той не е... Имам предвид да скочи от прозореца. Не мога да кажа, не е ясно какво е повлияло на това дете да реши да прескочи прозореца, дали се е надвесил и е паднал, дали самоинициативно е отворил за да скочи, не е ясно. Госпожо Нецова? На нас по-скоро всичко прилича на нещастен случай, да, на инцидент, който се е случил, тъй като самото дете до момента не е подсказвало да има поведение, което да има агресия, да има някакви конфликти, да има суицидни прояви. Няма такива. Явно оставаме между двата варианта. Сега ще попитам директора на дома, госпожа Роза Димитрова. Кажете ни какво е състоянието на момчето в момент. Детето се намира все още в отделението за реанимация в болницата Георги Странски в град Плевен. В кома е. Следиме, постоянно получаваме информация от дежурните лекари и следим състоянието. Все още ли е критично състоянието? Да. Мерките, които се вземат тук в дома, гарантирани ли са? Гарантират ли те сигурността на децата? Да, имаме правилник, който гарантира осигуряването на здравословни и безопасни условия за предоставяне на социалната услуга. В него са заложени мерки, които се спазят от целия екип и персонал на дома. Вие сте преки ръководител, който така най-близо е бил до Асен през цялото време. Правеше ли впечатление на човек, който ще вземе подобно решение или човек, който е непредпазлив към себе си? Не, на мен лично такова впечатление не ми е направил. Той достатъчно бързо, бих казала, и добре се адаптира в живота в тази група. Разбираше се чудесно с децата, нищо, че не можеше да говори. Те му помагаха всячески, за да може да се справи и да преодолее това, че не ги чува и че не може да говори. По нищо не е показал никога, аз лично и никой от колегите ми, от членовете на екипа, не ми е подсказвал, че са го виждали на прозорец или че има някакви такива подбуди или... А държанието му пък изобщо не показваше, че може да направи такова нещо. Останалите деца притеснени ли са? Ами не бих казала, тъй като вчера не са видяли какво се е случило. Може би това по някакъв начин ги е предпазило. Знаят, че детето е направило това нещо, знае, че е в болница, но според мене не са притеснени. Това, което ние успяхме да видим и което, за съжаление, няма как да ви покажем, защото законът за закрила на детето не позволява да показваме в ефир лицата им, но ние видяхме лицето на Асен. Той наистина изглежда дружелюбно, усмихнато момче. На снимката е със свои връзници, показва знак Виктори и като цяло явно се е радвал на живота до вчера, по това време, когато е решил да предприеме нещо или пък му се е случило нещо лошо. Ето така, остава обвит в загадка този случай. Ще продължаваме да го следим. Благодарим ти, Румяна Попова, на живо.